Бърза и дълбока топка означава краката ниско долу. Веднага клякам. Бърза и дълбока топка, веднага клякам. Защото това, което стана сега, аз те атакувам, давам ти бърза и дълбока топка, ти си права, сравнително, не е достатъчно клекнала и топката, понеже идва с повече енергия, те бута назад. Ти вече като залитнеш назад, нямаш контрол. Разбираш ли? Имаш повече контрол, когато натиснеш повече земята. Като свалиш центъра на тежестта долу, без замах, так, тая бърза топка ще ми я блокираш и тя ще се върне с моята скорост при мен. И тогава, ако аз не внимавам, може аз да сбъркам. Ако аз внимавам, ти трябва отново да внимаваш също. И така се надиграваме, кой кого. Разбираш ли? А когато аз на първата бърза топка те хвана, че ти си права, няма проблем, аз знам, че вече само трябва да влизам и ти ги дам бързи. Видиш ли, че противникът те атакува, дори да сте имали равностойно разиграние в някакъв момент, той даде бърза топка, веднага клякаш долу. Окей? И държиш главата и раменете напред. Това е. Хайде. По-добре. Браво! Тая топка ми я завърши, защото беше долу.